И кажеш, колко ти е голям, колко ти е вкусен, как искам да го смуча целия. Мръсница! Намирате си мъж, на който да тренирате да ядете краставица. Чувстваш ли се полезен? Кажи ми честно. Брат, това, което виждаш, най-вероятно е господарски репост. Този клип вече се е плодно в сайта на господарите. Аз обаче го качвам и в моя канал. Не само за да го гледате, които не сте го гледали, а за да си пробутам и мърча. Прави кейсове, хора, за всякакви телефони. Ако искате да подкрепите по някакъв начин моя канал, това е един от начините. Другия начин е да си вземеш тениска I want you for Chefo Army. Благодаря, брат! Наслади се на остатъка от клипа. Здравейте, вие сте с централната обзорна емисия за празника Свети Валентин. Аз съм Стефан Попов и никой не ме е питал. И този празник не мина без комерциализиране на любовта и превръщането ѝ от нещо съкровено в нещо, с което можем да се изхраним. Розите станаха от 3 на 6 лева. Любовта е любов, но когато можеш да прецакаш съгражданите си и да си тръгнеш с 30 лева повече за деня, ето това е безценно. Просеци препасали софийските улици, решиха да заработят някой лев на гърба на човешкото смирение, човешката добрина в този най-светъл роден празник. Любовта е любов, но хонорарите за техните господари с черни коли на този ден, те вече са двойни. Някои от българските мъже останаха верни на предпочитанията на пола си, обаче като за празника подариха 2-литровка бира. Така се прави. Маняк, бомбончетата и мечетата, да го духат. Ей, това е празник, без да си мейнстрим и без тези западни джендър истории. Навръх празника не оставаме и без безценните съвети на нашия кореспондент по любовните въпроси. Жената, която знае как да ти представи най-съкровения първичен човешки акт в една красива приказка със сюжет и ти безмълвен да си купиш след това нейн семинар. Изворът, който знае как се става река, Наталия Кобилкина. Не разбирайте погрешно събитията, на мен Наталия не ми е неприятна и не мисля, че прави нещо лошо, но в момента, в който чуя словосъчетанието «уебинар» за фелацио, някакси дълбоко ироничната ми природа и вродения ми сарказан просто искат да се отпришат и така резко да скочат на някъде. Включваме я сега в ефир. Наталия, здравей! Здравейте, мъдри прекрасни приятели! Добре, няма ли да ни поздравиш вече за Свети Валентин? Уху. Много искам да ви поздравя за Свети Валентин. Благодаря, госпожо Кобилкина, много искам да изненадам гаджето си за празника аз обаче и се чудя как да постъпя. Дали да пусна билборд като един известен роден кавалер към неговата дама, или да хвърля гардероба и върху дърво все едно прашките и са мартенички. Какво да направя за Свети Валентин? Често ми питат хора, какво да направим на Свети Валентин. Първо, дайте на себе си нещо специално днес. Втора, може да си купите някакво красиво, нещо сексуално, някакво пиньоарче, нещо, което така възбуждащо, сложите си хубав парфюм. Давам ви пример за дама, която явно е ваша последователка и следва съветите ви от до. Ей ти нещо сексуално, ей ти малко градски транспортен парфюм, до тук всичко е топ. Трета прекрасни мата дами, свирка е важната част от живота. Езе, а така! Благодаря ви, госпожо Кобилкина, че го казахте от името на мъжете по цялото земно кълбо, най-после истината излезе наяве. Трябваше само да споменете на дамите, че ако не дарява натурални ласки на своите мъже някъде по света, едно зайче умира от глад и мъка, захвърлено на студа. Това е доказано! 100% уравнение! Пускаме промоция за 14 феврари. Там пускаме свирката от нашата рускиня Нина. Как правилно се прави свирка? Добре, значи да си дойдем на думата, уважаеми зрители. Всичко е било за промоция на фелацио на дама на именина. Нашия екип на предаването изразява съмнение, че нещо въобще може да се обърка при един такъв акт, след като при 99% от мъжете това е слабото място и ти трябва да имаш гавърчета в устата, за да не им хареса. Аз пускам един уникален семинар «Коварна съблазнителка». Един от най-добрите моите семинари, ако не сте гледали на вебинара, купете си, замете го, супер як. Коварната съблазнителка, само ако може да се преформатира на коварната пеленосменителка, защото нали малко се излагаме в ефир в момента. Да не дойдат само лошите чичковци от Норвегия, ей. Нашата прекрасна Емилия се връща. Беби, смей се, не плачи. Ще ревеш ли, бе? Ще ревеш ли?
И хубавата свирка е нещо много, много хубаво. Аз лично си купувам семинара на момента. Просто ми трябват наистина такива духовни предводители, които да ми разкриват такива неподозирани тайни в човешките отношения. И хубавата свирка е нещо много, много хубаво. Халелуя, халелуя. Хубавата свирка е нещо много хубаво. Благодаря, мъдро. Хайде, няма нужда. Ей ти 100 лева онлайн. Вижте колко му е голям член на вашия прекрасен партньор. Голям! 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 И кажеш колко ти е голям, колко ти е вкусен, как искам да го смуча целия. Мръсница! Брато, кво е това? Само не ми казвай сега, че ще ми дадеш конкретни инструкции. Главата ви отива максимално назад, да може да го поемате целия. Езика отива максимално напред. Отваряте гърла, като така да ви се отвори гърлото. Аз казах ли ви, че тая е курва? И трябваше да изхвърля тогава още на пътя. Ама вие не дей! Значи така обяснено на мен ми прилича на час при заболекар. Няма ли някаква интимност? Няма ли някаква закачка? Няма ли някаква милувка? Много ударно ми идва така. Много ти е вкусен! Мъж трябва да се върти зърната в този момент. И да ви радва и да ви доставя прекрасното удоволствие. Е, сега вече ми подпали чергата. Добре, аз ще замълча тук, за да не кажете, че съм хейтер. Добре, как е възможно най-очевидното нещо да се представя като най-голямата тайна на Земята? Ми няма як, аз предпочитам, ако дамата е там долу, да й бие едни такива хеликоптери в ушите. Ей така. Простете езикът ми. Специален двучасов вебинар. На тази тема можете да подарите на вашата приятелка или жена. Имаме от Нина Ковалева, която прави двучасов семинар за свирки. Миличка, обожавам те. Химията между нас е върховна. Телата ни се сливат, но за всеки случай вземи тези двучасови инструкции да видиш как се прави. Моята глава не го побира до какви неща стига свободния пазар, но си мисля, че вебинарът ще спои значително връзките между хората с властта и хората във властта. Ще направим специално за вас фестивал «Коя съм аз». Фестивал за мисия, за предназначение. Къде съм аз, защо съм аз, какво искам да направя. Нашия фестивал за трансформация, за промяна. Бизнес! Кинти! Life Coach бизнесът е абсолютно разраснат в страни от Западна Европа, както и в Америка, с малкото изключение, че населението там не е на ръба на оцеляването, както тук. Няма нищо лошо да се развива във всеки отрасъл на икономиката, но доколко такива разходи са нужни на един беден и, за съжаление, понякога дълбоко наивен народ, аз не знам. Ще работим заедно в този фестивал. А за всички тези хора, които искате да преосъзнаете вашата сила и какви са вашите успехи. Дами, ще ви издам една малка тайна. На нас, мъжете, малко ни трябва. Със същите пари вземете една бутилка вино и две пластмасови чашки и малко мезе и ни напиете на пейка в парка. Друго не искаме. Но да, всеки има право да си дава парите за каквото поиска. Уебинари за фелацио! Така че ми ще прекрасни. Намирате си мъж, на който да тренирате да ядете краставица. Краставица се взема дълбоко в гърлото. Първата година е трудно. После се свиква. И когато партньора свършва, като си, колко вкусен, искам да ти го изям целия. И се скев го изяждате. Игнорирам звуците на мъжа, който забавлява детето, докато кобилки наговори за зарзават. Краставица се взема дълбоко в гърлото. И всичко това го има в Google, YouTube, Pornhub и всякакви други платформи абсолютно безплатно. Ама да, да е пазарна ниша. Мъже, вашата работа да осигурите красиво място на вашата жена. Взимате врата връзка, завръзвате и ръзвате краченца. И вътре в пакета гледаш 12 начина за връзване на вратовръзка. Осмица, водачески, спирачен възел, двоен такачески, лентов, френски самозатягащ, полустреме, мажар, възел сърце. Да. Катенце, здрасти, мила, точно нагорем за свирки ти се появяваш. Всяка вечер ходиш в кухнята да лапаш. Мислиш, че не знам ли? Която и да е катенцето от видеочата, разбирайки нейните характеристики, мъжките зрители рязко се помръдват. Госпожо Кобилкина, ако може, оставете един такъв контакт на катенцето, ние ще си платим за него, само нали да е на промоция. Свирки винаги не за изпускане, за много мъж това е най-важното. И прекрасна, хубава, романтична вечер. Пускам линк с промоция, хвалете вашата промоция. Не благодаря. Данки Шен. Я да видим сега какви промоции можем да хванем в сайта. Онлайн курс как да станеш кралица на оралната любов. Не, брат, не. Ще бъде горещо, влажно и полезно. В скобки, моля, подгответе си една краставица. Цена от 60 на 30 лева. Ей, на толкова съм да ги дам, честно. Така ли си представи края на живота, приятелю? Чувстваш ли се полезен, кажи ми честно. Семинар «Секс и пари. Как да обърнеш сексуалната си енергия в парична».
Ми предполагам с платена любов най-лесно може да стане. Искаш ли да разбереш каква е връзката между секса и парите? Платената любов, сигурно. Да привлечеш богатство чрез наслада и удоволствие? С платена любов. Промоция от 840 на 640 лева за 2 дни. Това е танкаш пълен. Тия къртят здрави тинти, обаче аз не знам как чрез секс да привлечеш пари, обаче виждам как с онлайн курсове да го направиш. Няма лошо да живеят демокрацията, капитализма и еманципираните жени. Ако ви е харесал клипа, приятели, цъкнете един лайк в подкрепа на малкия влогърски бизнес на България. Последвайте ме в социалните мрежи, за да следите новостите около мен, които обикновено не носят никакъв смисъл. Цъкнете един subscribe за Бати Вичефо, за да продължи експанзията с сарказъм и изпростяването с класа. Това май става и за хаштаг на курса по орална любов. Моят труд, твоят кеф. Аре, брат ми.